Привет, името ми е Иван Йонков и съм изпълнителен директор на Кодексио, както и лектор в курса по симфъни, който ни предстои в едния месец. В този курс ние ще се запознаем с една от най-известните рамки за програмиране в света на PHP, а именно симфъни, както и ще направим паралел с останалите на шумери технологии, които са конкурентни на пазара. В курса по симфъни ще започнем с запознаване с модела Module View Controller, след което ще минем през основните неща за създаване на добри веб приложения, като управление на сесии, управление на формуляри и template engine. Ще завършим курса с нещата за напреднали, които са управление на крони, команди, деплойване в cloud услуги и в паралелни хостинг провайдери. Запишете се за курса по симфъни.